си да рапираш, ако от това зависи живота ти. Ако от това печели доброто ти, си единствения шанс на човечеството да оцелее. Готов ли си да рапираш без да спираш лаврите на тълпата, да обираш, да набираш мислите пред хората да откриваш. И всичко това без дори да си поемаш. Готов ли си да се изправиш срещу страха си, да оставиш на открито гърба си, където обаче е най-вероятно да го надупчат с ножа. По-добре бъди готов за всичко това, защото дойде ли съдбата, тя не чака да действа. А дойде ли, повярвай ми, няма да е лесно, а изискванията ще са да се справиш чудесно. А до тогава се наслаждавай, рапирай, пуши трева, яж плодове, релаксирай, не се притеснявай за нищо, отпочивай, ходи на училище, напушете и там спивай. Трябва да живееш по-спокоен живот, ако не пушиш, пучни. Пуши като робот, гледай да не си докарваш излишни нерви, гледай да ти е на кеф, имай планове резервни. Какво? Всичко стана по-добро и защо? Опъна си от масура, брато, какво? Ще ми кажеш сега, че не е по-добре така, да си отпуснат по цял ден, да си лееш, да имаш кеш, всичко да ти е 6, да те боли хуя, да имаш слънчеви дни, да си най-щастливия ти. Не можеш да ми противоречиш, колкото и да броиш, не можеш да ме разубедиш никога. Аз съм на моята, а ти ще летиш тихо сега.